Готово е. Така. Открито писмо чрез посолството на Чехословашката република в София до правителството на ЧССР. Осъждането на световно известния драматург и писател, непреклонния радетел за гласност и преустройство Вацлав Хавел ни изпълва с тревога. Каквито и да са формалните мотиви за тази присъда, по същество тя е опит да се всее смут и неверие в историческия обновителен процес за създаване на общ европейски дом, на мирно съжителство, взаимопомощ, свобода и уважение към неотменимите права на личността. Присъединяваме своите гласове в защита на Вацлав Хавел и настояваме той да бъде освободен. София, 27 февруари 1989 година. Това е текста на писмото. Сега следват 102 подписа. Иван Радоев, драматург. Христо Ганев, сценарист. Михаил Величков, драматург. Пиньо Иванов, поет. Тучо Мундров, кинорежисьор. Петър Слабаков, актьор. Цветана Гълъбова, актриса. Професор Чавдар Кюранов, социолог. Невена Стефанова, писателка. Георги Мишев, писател. Георги Аврамов, режисьор. Блага Димитрова, писателка. Ели Скорчева, актриса. Доктор Желю Желев, философ. Професор Николай Генчев, историк. Димитър Коруджиев, писател. Искра Панова, литературовед. Стефан Стефанов, актьор. Георги Величков, писател. Борис Спасов, полковник от запаса. Коприна Червенкова, театровед. Георги Друмев, хуморист. Професор Кирил Василев, философ. Професор Недялка Михова, философ. Велислава Дърева, журналистка. Цветан Пенчев, юрист. Антония Колева, научен работник. Светла Иванова, кинокритик. Борис Колев, философ. Антонина Желяскова, историк. Евелина Първанова, културолог. Марин Маринов, редактор. Петрана Василева, лекарка. Ирина Акташева, кинорежисьор. Христо Писков, кинорежисьор. Доцент Недялко Мерджанов, логик. Христо Смолянов, философ. Йордан Василев, литературовед. Александър Миланов, поет. Ивайло Трифонов, физик. Професор Иван Сарандев, литературовед. Русица Аркова, културолог. Мария Иван Желева, асистент-режисьор. Ангел Димитров, историк. Лъчезар Кунчев, културолог. Христо Алексиев, журналист. Димитър Новачков, архитект. Евгения Иванова, писателка. Доктор Зина Маркова, историк. Доцент доктор Николай Василев, философ. Панайот Панайотов, математик. Професор Трайко Петков, инженер. Стефан Васев, философ. Юлий Стоянов, кинорежисьор. Юлия Папазова, пътешественица. Любен Банчев, звукоинженер. Емил Захариев, кинооператор. Деян Кюранов, философ. Доцент доктор Елка Константинова, литературовед. Доцент Румяна Йовева, литературовед. Стефания Станева, програмист. Мария Бойкикева, философ. Вера Смилкова, историк. Никола Патарински, агроном. Ангел Ахрянов, архитект. Красимир Кънев, философ. Димитрина Петрова, философ. Павел Василев, социолог. Вероника Николова, философ. Анна Златкова, преводач.
Маргарита Велева, философ, Констанца Попова, кинокритик, Росица Пишева, киновед, Васил Станилов, писател, Оскар Кристанов, кинорежисьор, Васил Живков, кинорежисьор, Иван Коларов, поет, професор Иван Марев, психолог, Невена Мечкова, бивша партизанка, Петко Симеонов, социолог, Ана Серафимова, културолог, Вера Николова, философ, Ева Димчева, журналистка, Богдан Глишев, актьор, Любен Сивилов, философ, Калин Янакиев, философ, Пламен Цветков, историк, Костадина Йорданова, философ, Стефан Гайтанджиев, философ, Вера Младенова, кинокритик, Лиляна Александриева, киновед, Волга Тодорова, етик, Димитър Луджев, историк, Марко Ганчев, поет, Валери Петров, поет и драматург, професор Стефан Каролев, литературовед, Георги Павлов Павлето, художник, Константин Павлов, поет и сценарист, Емил Мутавчиев, журналист, Красимир Лаков, икономист, Радой Ралин, поет и професор Розалия Ликова, литературовед. Това открито писмо е изпратено и до Радио София, и до редакциите на всички централни вестници в България. Така, това е. Идеално. Това е текста, имате ги имената сега. Сега най-разумно е това, на колкото се може повече френски редакции. Сега, вчера, доколкото знам, от Deutsche Welle, от централата, аз им бех поръчал, нали, да го дадат на всичките агенции. Да. Но до днеска не съм видял колегите, аз не съм сега в отпуска, да. вкъщи. Колегите ми казват, до сега в агенциите нищо не е излязло, което ме очудва. Да. Но това е за сега. Значи, спокойно може, но то е свободна информация, абсолютно достоверна. Да. Разбира се, това е лично от сега, Димитрова. Да, още на обед ще го приведа сега. Да, сега той е текстът с 5 реда и половина, нали, то не е проблем. Но за имената е по-дълго, но искам да ги сложа имената. Не може си, те не им говорят нищо, нали, но 15-20 имена са, които са по-известни. Аз ще ги приведа, да. Защото аз ще ги изпратя в Федерация за правата на човека, ще ги изпратя в пен-клуба. Нека функционират тези имена. То не знае първи слой, нали знае, той като търговията. Един път минат, втори път минат, после ги запаметяват, нали? Да, точно така е. От тези гледна точки ще ги направя. После не знаеме кой после след някой друг седмица или месец може да има разни репресали, разни истории. Абсолютно. Тъй, че ще го направя. Значи веднага и ще го по телекси ще ги изпратя навсякъде и съответно ще телефонирам, нали, да вземат телексите. Да. И предполагам, че тези поне пак журналистите, които бяха в България, нали, там Силви Кофман, нали, от този сорт хора и Шевалерия и така нататък, могат да подфанат пак цялата тази работа. Няма проблеми големи от тях. Аз първо бях много уморен и второ, просто дружеството е в криза, между нас казано. То е неизбежно е такова. Между нас казано, нали, и аз се мъча да изжирям колкото може тази криза, нали? Да. Кризата е на различни нива, но по-подробно може да говорим, когато имате време.